вида. Ще ми е интересно да споделите долу в коментарите какво е вашето мнение. Аз мисля, че не е изцяло единствено вината само в политиците. Както от много години се говори, нали, всеки говори нещо, обещава. Как ще ли те да върнат кадрите от чужбина? Когато стане въпрос за тези кликови, цъкайте по екрана и така нататък. Здравейте, приятели! Днеска е четвъртък, когато го снимам това видео и мисля да си поговорим за изборите. Изгледах едно видео в YouTube, свързано с изборите. И честно да ви кажа, се засегнах и затова реших да направя едно такова спонтанно видео. По принцип, не знам колко хора от вас наистина следят канала. Видеята по принцип ги снимам петък или събота. Даже по-скоро бих могъл да кажа събота. И затова повечето видеа ми се излъчват неделя, даже по някой път се случва и понеделник. Както и да е. За какво толкова се засегнах, когато стана въпрос за избори? Ме засегнах се за това, защото както винаги, както от много години се говори, нали, всеки говори нещо, обещава. И най-много ме засегна това, че как ще ли те да върнат кадрите от чужбина? Имали сме 3 милиона, да не е повече, в чужбина. В Русия само сме имали около 50 милиона българи, нали, имат предвид по-точно, нали, хора, които се водят с руско гражданство, но които се смятат за българи. Така, как ще ли те да върнат тези хора? Нали, имаха по-точно предвид хората от Русия. Когато искали, примерно, тези хора, нали, да изкарват по-добри пари, в България ще ли да се върнат най-вече заради това. Както знаете в тези видеа, както знаете в моите видеа съм искрен, поне не знам от колко вас това го разбират. Смисъл такъв, сега дали съм прав, дали не съм прав, но най-вече споделям това, което мисля, че наистина е така. А тези видеа ги правя не за слава, не за някакви кликови и така нататък. И между другото, без да се сърдите, доколкото поне виждам аз, или може би така си мисля аз, повечето от вас наистина много добре се справят в интернет, защото когато стане въпрос за тези кликови, цъкайте по екрана и така нататък, тогава всички сме много единни, тогава всички сме много доброжелателни и така нататък и така нататък. Мен, ако ме питате за нищо на света, не бих се върнал повече в България, само до тогава, до когато не видя, че нещата се променят. Какво имам в предвид нещата се променят? Имам в това предвид, че понеже на всеки винаги му е най-много лесно да обвинява, нали, тоя и ония, той това не е направил, ония това не е направил, ма ние сме така, защото не знам си какво. Не, ние сме се разпръснали в Европа, да кажа, най-вече предимно, почти в цяла Европа най-вече, защото ние сме си виновни. Защо ли? Защото, както в това видео, което изгледах, няма да споменавам по-точно в кой YouTube канал, там човекът изрази своето мнение по този начин. Ние сме имали не знам си колко милиона кадърни кадри, нали, като инженери и така нататък в Европа. Тези кадри ще ли да се върнат? Добре, Вялванко, кой човек, който разсъждава малко със своята глава, ще се върне обратно в България, когато тук се е уредил? Нали? Звучи може би в момента малко арогантно, но какво имам по-точно предвид? Имам по-точно предвид това, че искам да изразя моята гледна точка. Аз не съм дошъл в Германия да живея и да работя за пари, защото много хора, даже може би още ако не се лъжа, от едно време си мислят, че примерно когато ти отидеш в чужбина, ще забогатееш, ще станеш мултимилионер, няма да работиш
И всичко ще ти се плаща до стотинка, даже и да не работиш. Да, по някой път и така се случва. Има, нали, хора, които примерно идват не тук да работят, отколкото да правят някакви кокошарски далаверки. Имам предвид да източи джоб центъра, социалната система, както ще така ли го наречете, да, нали, там проститутки и така нататък и така нататък. Ние, приятели, не може да се оправим, ама то не само ние, защото трябва да мислете малко по-глобално. Ето онзи ден, например, пак бях с колелото, както може би сте забелязали. От известно време много ми се кара колело. Просто наистина почна да ми доставя още по-голямо удоволствие. Жалко, че тук в момента при нас времето в Германия няма такива условия да се карат колело. Имам предвид, че последните дни е много дъждовно. Но както и да е, да не го обръщаме в прогнозата за времето. Седяйки аз пред магазина, нали, 5-6 минути така си поседях. Седейки аз пред магазина, защото чаках един приятел, който беше още вътре в магазина и се позабави, понеже имаше малко повече народ на касата. И гледам аз точно този магазин Нето. Има един Азулхайм, му се казва, нали, такива емигрантски лагер или какво му се викаше. Гледам след 5-6 минути, идва едно момче горе-долу на видима възраст, предполагам 14-15 години да е. Паркира си колелото, нашия човек го видя, нали, сирийца имам предвид, ако е сириец, нали, малко по-тъмен, така да кажем. Цак, след като излезна от магазина, беше с едно сафари, дънково яке, твори си якето, просто го разтегне, там нещо му показа и си замина. Нямаше сделка. Сега, какво му предложи? Наркотици? Не знам, някакви нелегални цигари или нещо прочее, не знам, ама всеки случай не му е предлагал близалки или, да знам, минерална вода. Та, викам си на акъла, виж, той е дошъл до тука. Сега как е дошъл, по принцип, доколкото знам, не е лесно, по принцип, доколкото знам, и на тях не им е лесно, но въпреки всичко, по някакъв начин се е докопал, нали, до тук. Ето, хората са му предоставили жилище. Това поне аз мога да го твърда, поне в този район, в който аз живея, по-спокойно место от това, аз наистина не знам. Ето, само, не знам, може би се вижда през цялото време и природата ти е природа. И линейката ти е линейка, и скамейката не раздалейка. Росене, гледай какъв автобус, бе, гледай, бе. Някой да свирка тука. Ей, майка, ей, ще чука главата. Ще това тук го направиш. Ма ти жив няма да излезнеш, бе, ей. Директно идват и те арестуват, бе, ей. Поне метрото ни е на европейско ниво. Или не? Тук сме на Вотър. Чистичко, тихичко, няма кой да вика, няма кой да ме притеснява. Няма сутринта, като се събуда колата да ми е залята с влажна боя, както ония ден по новините го показаха в София. И така нататък, и така нататък. Значи, угодия няма. Смисъл е такъв, ние ако сме на този хал, това пак е от нашите глави. Защо? Защото аз мисля така е. Стават катастрофи в Пловдив, Боливард Руски, там, знаете, е катастрофата. Майката, къде работи? В полицията. Ония не знам си какво направил, баща му прокурор. Другия не знам си какво направил, баща му едикъв си. Не казвам, че, нали, всички, които правят такива деяния, нали, са синове на по-заможни хора, които имат повече власт. Имам предвид това, че през цялото време само се оплакваме от политиците, оплакваме се от това, че младежите нищо не могат, нищо не правят, нищо не искат да правят. Тук какво си мисли, че е нещо по-различно?
Мислите си, че тук има супер много медицински сестри, лекари? Не. И тук е същата работа, само че мащабът е по-голям. А и плюс това има повече хора, които имигрират тук. Нали, имам предвид българи, индийци, руснаци, там не знам си какви, сърби, въобще каквото ви дойде на акъла. Защо се оплакваме от политици, или защо сме в Германия, или в Испания, или не знам си къде. Първо, според мен, може да започнете оттам да си възпитате децата по този начин, по който... Какво да кажа? Аз не, че примерно всеки ден съм в България, ама то малко или много по новини, сега колкото и да са платени телевизии, пак някои работи си ги показват, излъчват се. Оня ден гледам колегата, сега аз верно съм от 100 години в тази фабрика, където работя, ама винаги има нали? Човека ми разправя, там има един шеф на механиците, а този човек много го уважах, много, нали, смисъл такъв, сега що го уважах, не знам. Нали, смисъл такъв, не е някакъв надут, назехок, дето му се вика тук на немски, винаги ще поздрави и вънка, дори да те срещне, смисъл да си чули мен. Аз, нали, с тази глава мисля. Той е по-голям от мен, той ме поздравя. Сега, аз не, че съм го видял и съм се скрил, просто не съм го забелязал. И, нали, такива му работи. Какво се оказа? Той бати педофила. Вече бил сменил втора приятелка, и то приятелка, да виж, колежка. Защото едната работи в Мистерай, се казва, как да го приведа, не мога да се сета. Там произвеждат на роботите пак и не такива. Те не че произвеждат, правят по-точно малки поръчки, защото в продукцията, примерно ако се произвеждат в хиляди, те там си имат специален отдел, който правят такива мостри, да. Това беше думата, мостри за клиента, нали, бърза. Мостра представяте на клиента и съответно, ако му хареса, както и да е. Първо ходил с едната 2 години, после с една друга, пък она другата, дето е пък ептен, аз не че съм 2 метра човек, 1,70 съм, тя она е по-ниска от мене. Колко да е 1,50, 1,45. Оня, дето ви говоря за него, Михаев, човека е Майкъл Джордан, нали, спрямо мене. Той е колко? 2 и нещо. Момиче на... няма 20 години. Първата му приятелка и тя млада момиче, нали, той като ми е каза, нали, как се казва, направо се очудих. И тук хората много не са хора. Особено пък както слушам, нали, в други YouTube канали, ти ги разправят за Нидерландия, за Италия и така нататък, нали. Та имам предвид, вие когато не си възпитате децата, никой няма да не е виновен, никой няма право да се сърди на това, защо сме тук, защо България е в това положение и въобще даже и още какво ще се случи с тези хора, които са в България. Не, че примерно да казвам, че в България е лошо, давайте сега, нали, всеки да хваща къра, нали, кой за където може. Не, ама толкова гледам човек, то ни закон, ни нищо е. Сега примерно има избори, аз за кой да отида да гласувам? Аз и да искам примерно аз и да искам за някой да гласувам, аз къде мога да съм сигурен, че моят глас, нали, примерно, не че моят глас ще реши, примерно, кой ще изберат, ама, нали, аз къде да съм сигурен, че моят глас ще допринесе нещо на определена партия, примерно, която искам тя да спечели изборите. Може моят глас да бъде разпределен там с онея тяхните мушинги. Може моят глас да се разпредели, примерно, за ДПС. Да, аз къде да знам? Те скоро там, нали, ги записваха, трябва не знам си колко да се отчетеш и влизаш там в някаква листа. Нали. Това са
Нали? Самият български народ вече въобще няма никаква вяра в депутатите, въобще в цялото правителство, което толкова години управлява Република България. И затова сме на този хаос, затова няма толкова кадърни кадри, колкото е имало преди. Защото всеки, който си цени труда, бяга навънка. А не да седиш в България да работиш за мизерни пари, пък и толкова има и друго. То не е само за мизерните пари и така нататък. Аз не казвам, че тук вече за 13 години съм станал мултимилионер, но не мога и да се оплача. Не мога и да се оплача. Не съм бил на помощи. Един път ми се наложи, в предишните клипове бях го споделил. И това беше още в началото, когато бях в Германия, защото тогава България нямаше, българите нямаха право да работят навсякъде. Даже нямахме право и да чистим, освен с фирма. Нали? И затова, когато реших да си смина работата, викам, към за какво да работя още една година да си търся работа, по-хубаво ще си напусна работа. Нали, правят ти шпере, нали, смисъл такъв, 1-2 месеца не ти плащам, а какво това? И по този начин си намерих тази работа, в която вече работя повече от 10 години и съм супер доволен. Има и нещо друго. В тази фабрика, която започнах да работя, хората ми дадаха шанс, отидах, квалифицирах се и така нататък, и така нататък. Спечелих им доверието, съответно и те моето. И така, нали, това не го говоря да се хваля. Това можеше примерно да се случи в Пловдив някъде, разбираш? Ама то къде е, къде? В някоя частна фирмичка. Този човек на мен какво да ми предложи? Аз не казвам, че в момента работя за държавна фирма. Не. И тук и в Германия, пак както казвам, не са нещата много розови. И тук почти вече всичко е частно, нали. Мисля, че всеки, въпреки всичко, въпреки че, нали, няма надежда, мисля, че аз съм за хората да отиват да гласуват. Сега вече, че примерно аз няма да гласувам за ГЕРБ или за какви бяха ДПС, това е абсурд. Ако ще не е Бойко да управляваме, ако ще е... че щях да кажа някоя глупост. Кой ще да е? Не. Дори, примерно, и да мислите като мен, нали, че примерно вашият глас няма да бъде разпределен там, където трябва. Нали? Все пак ще пробвате, ще видите какво ще се случи, защото когато не гласувате, по този начин ви се разпределя вашия глас автоматично. И по този начин избирате ето тези главоци. И затова аз съм тук в момента, затова върва на чужда земя. И така. Просто исках да споделя моето мнение, все пак, защото наистина супер много се засегнах от това, нали? Ще ли да извикат те хората от чужбина? Чакай малко, човек, чакай малко. Ти, нали, това е моето виждане. Аз не казвам, че примерно, че политиците не са виновни, но аз виждам също така до някаква степен вина и в самите хора, които са, нали, примерно мой набор, даже аз съм малък, не съм чак толкова голям, на 40-50 години. Аз съм на 37 години. Нали, хора, които са малко по-големи, които имат големи деца. По този начин не възпитават и вашите деца. Да карат звезда в града, да хвърлят, какво бяха там, влажни бои на хората, колите. Ще ми е интересно да споделите долу в коментарите какво е вашето мнение. Аз мисля, че не е изцяло единствено вината само в политиците. До някаква степен самият народ също, защото всеки се е заебал родителите някъде. Всеки така, дай му на детето телефон, таблето там да гледа TikTok или нещо друго. Ти, както и в предишните лайфове бях споделил, колегата си вика, какво да го правя, вика, купих му iPhone. Викам, хубаво, ти му купи, ако ще круша.
Ама викам, че този телефон можеш ли да го контролираш? В смисъл такъв, да му направиш вечерен час, кога да не може да ползва този мобилен апарат, смартфон. Какви приложения да инсталира на него и какви да не може да инсталира на него. Не. Това е, приятели. Това беше един спонтанен влог днеска, защото наистина супер много се засегнах и ядосах се. Шали да връщат хората от чужбина. То хубаво ще ги върнеш, човек, хубаво ще ги върнеш. Аз бих се върнал с удоволствие, ама да знам за какво. Не сутринта да си намеря колата цялата в Блажново. Не да се чува дали някой ще ме блъсти с 200 км час в града. И после да викам, ами те политиците са виновни. Това беше, приятели. Това беше един такъв спонтанен влог за през седмицата. От тук ви желая приятна и успешна седмица. Между другото, тук в Германия днес е почивен ден. За тези, които ме гледат от Германия, ви пожелавам приятна почивка. Това е, че почивката почти мина, да? Сега горе-долу около 8 часа. Успешна седмица. Очаквайте новото видео, което ще стримам, ще предполагам, както винаги, събота или неделя. Довиждане и до нови срещи. Чао!